И здравейте, хора! Как сте? Време за чисто нова поредица FC Mobile. И идва ден 7. Отваряме Пик. Моля нещо хубаво да бъде и не е. Хубаво. Защото можем да съберем повече коинс. Така. Хикса. Фри. Untradeable. Няма как да го продадем. Ето ми го отбора, 102 уверяване на вратата Облак, Дало, Салису, Бастони, Аке, Джерард, Хол, Педро, Локман, Кампус и Мане. В този епизод ще ви покажа къде съм стигнал. Ето ми играчите. Джерард, тези ще ги продам. И чакам да се продада до края на видеото. Но как да продам Бербатов, както е така. Много продам. Ще продам и тези. И в другия епизод ще цъкам head-to-head и другите неща. 90 станахме. И 91. Приемаме. Вече 180 коинс. Милион коинс. Тук не е цъка много. Не ги цъкам за пушка за другите. Тук не го взимам всеки ден. Тук само е той. Не. Че ще го взема. Мога ли още път? Не. Айде, импата е тук пред вас. Нищо не се пада. 1000. Точно 1000 исках, така. Не стига. Трети вик. Парин. Стоичков. Защо не преуверих, че имаш Стоичков? Не знам. Така. Ще продадем и другите двама. Имам 2000. Бастонито е в нашия състав. Трети 8 играча. Чакам да се продаде. Сега ще отидем на футбол център. И тук ще ви кажа, че отново нищо не цъкам. Опа, грешен бутон. В камога няма ефтин. Но цъкам 9 но тук не цъкам изобщо. Не съм цъкал. Вие виждате сами. 9,95 тица, ако не бях знал, нямаше го отворя. Сигурно ще го отворя. Така. Тук изобщо не цъкам. Тук понякога цъкам за този евент. Ама вчера го цъках. Нищо не ми се падна. Тук за първи път влизам в тази игра. Сега е към 4 часа сигурно. 2000. Пред да отварям някакъв untradeable пакет. Някакъв тъп пакет. Няма да ми даде нищо. Отваряме старт. Там ретро старт. Пакети с Холандия с Дормунд и с 98 долен Мален. Скам. Ще си помисля какво да правя с него. Тук сега ще отворя всички пакети пред вас. Там какво ще ми се падне.
Тук 3000, ама аз имам 4. Чих си, купувам си такива, като мога. Тук фри един пакет. И ми играта не дава нищо, ще качвам на тази само събота и неделя. Съботата днеска. И неделя ще има 2 епизода, до 25. Сутринта ще го снимаме и ще го обработи, ще го кача. Другия неделята вечерта. Ще бъде пак на тази игра. Който ще купя сигурно някой, защото има много коинс. Така. Тук съм назад. Ето като Pro 2, Pro 1 съм близо да стана 7000. Назад съм много. Ето ще го отворя. Фрито. Трябва да е хубав играч и това не мога. Мога ли да го продам? Искам да видя трансферната сума, не мога да я видя. 2000. Какво? 2000. Супер, бе. Супер. Това си е супер, наистина. 2000. 86. Давай. То и тук. 94. Моля се да струва много коинс. Последен пакет. 94. И това е тук някакво. Тук сега ще вземем тези пакети. Холандия. Какъв е този пакет? What? Да, тези. Аз помих това дисмите, че някой ми е дал такова. То съм бил много тъп. Супер. 200 милиона коинс. Ако станем и епизода за неделя, ако станем 200 милиона коинс за утрешното видео, разбрахте какво? Ето коинса. Ще купим малко неща от тук. Ако не си на коинса, защото искам да купя, искам другото видео да е за милионите коинс. Още малко и 200 милиона коинс, за първи път при живота ми ставам 200 милиона коинс. Тези си ги пазя пък. Но аз бях батов, на тези си ги пазя. Чайте, хора. Още малко и ще съм 200 милиона коинс. Тренинг. Искам да ряса на нещо. Ако го апгрейдна... Супер. Не може. Ще му само дам само едно такова. 200 милиона коинс и утре чакайте видеото. Големия пак опенинг. Не голямото разпродаване. Продавам си всичките играчи. Да стигнат. Наистина. Един се продава, 2. 3. Още 5. Още един остана. Ето се про. 5 имат. Така. И 200 милиона коинс. 200 милиона. Време да купим нещо солидно в нашото отбор. Време е. И това беше за епизода. Ако бяхте се насладили, чакайте другия, отнете видеото, върнете още не сте и чакайте. Много поредица утре и многото 200 милиона. Ще ги щадат 0, но ще бъдат в нашото отбор. И това е. И до следващия път. Чао!